Спри да се опитваш да предвиждаш пазара. Това е причината, поради която губиш всеки път. Всичко, на което някога си бил учен, те е насочило в грешната посока. В Трейдо Академи ние никога не прогнозираме. Вместо това ние реагираме. И точно това прави цялата разлика. Но не ме разбирай погрешно. Да реагираш не означава да бъдеш импулсивен и да гониш цената. Това не означава да оставяш емоциите ти да натискат спусъка. Това означава, че реакцията вече е била решена предварително. Преди пазара да отвори или емоциите да изплуват на повърхността. Ако цената направи това, аз правя онова, винаги е при теб, ти винаги ще губиш. Всяко условие в нашия случай е начертано. Всеки отговор е предварително договорен. Пазарът просто потвърждава по кой път ще поемеш. Всяка прогноза дава на пазара оръжие, което да използваш срещу теб. И колкото по-дълго държиш тази прогноза, толкова по-скъпа става тя. Спри да питаш на къде отива пазарът. Годините опит ме научиха вместо това да слушам. Това е разликата между това просто да оцеляваш или да си докарваш наистина стабилни доходи от трейдинг.